Там! Парам! Парам пам пам пам! Ще познаете ли кой е? Ще познаете ли? Само по гласа. Само по гласа. Само по гласа. Аз съм! Познавате ме! Знаете кой съм? Иван БГ. Чао! И така, стъпите ли на Facebook и на YouTube? Днес ще играем с моето куче. Само, че трябва да го намерим. Ако някой... И ако някой знае къде е, моля да ме информира. Нищо. Кукиче! Кукиче! Тук ли си, Кукиче? А това е моя графит! Вижте ми колко е хубав! Дин-дин-дин! Кукиче! Тук, Кукиче! Да са пробваме! И между другото, ние играем водна топка в локомотив. Ние сме перфектните играчи. Ето, гледайте! Така. Въпреки, че това е футбол, а не водна топка. Не я прехвърли, само че в другия двор, моля. Дай, лек, пасни. Не мога. Искаш ли да си паскаме? Окей. Това са от Декатлона. Окей. Я ти ми хвърля отстрани, аз да дам. Окей. Кукиче! Кукиче! Размина ми се. Нали така? Ние сме водолази. Паш! На майка ми. Сад. А това е къщата на баба ви. Да вие я! Струваш 1000 милиона на пазар. Не трябва. Секс. Алеле, майко. Секс. Алеле, майка. Не ритай. Секс. Алеле, братче.